Това ми е вечерта за почивка, но някак си не мога да се представя да не върша абсолютно нищо, затова реших да отговоря на всичките ви въпроси, които ми зададохте преди няколко дни в Инстаграм относно фотографията. Сядам си удобно, може би даже всъщност си лягам, не знам. И започвам с отговорчетата. Гледам въпросите в Инстаграм на телефона си, така че се извинявам за липсата на зрителен контакт между нас. Ще отговарям на случайен принцип, не са категоризирани. Първи въпрос. Тайната на портретите, бленда, ISO и такива тънкости. О, започнахме доста дълбоко. Няма тайна на портретите. ISO винаги, независимо дали за портрети или за пейзажи и така нататък, трябва да ви е възможно най-ниско, в зависимост от това какво позволява самата среда. Освен ако, айде за портрети, може да си позволите да е малко по-шумничко, защото придава един такъв специфичен романтичен нюанс. Бленда винаги на възможно най-отворена бленда, естествено, защото искаме отзад да ни е мазно. Да. За мен лично най-красиви портрети се получават, когато модела или човека, който снимате, е непринуден в тези негови спонтанни мигове. Затова позички и така нататък не са ми любими. Как да позираме портретно, без да изглеждаме като кифли? Не изглеждате като кифли. По-скоро всички тези заучени позички не ги правете. Както казах за предишния въпрос, обичам да е спонтанно, непринудено, да има движение, да се снима докато се движиш, да е нещо, да има живец в тази снимка. И позички тип кифла, както е посочено във въпроса, няма да ви дадат този живец. Съвети за продуктова фотография, композиция и също съвети как да позираме. Да, това мисля, че го отговорих. За продуктова фотография не ми е голям фокус като цяло на мен, продуктовата фотография. Винаги гледам да е на светло място, предпоръчително е да е на дневна светлина, за да може сенките да не са толкова остри, вече зависи какво точно искате да внушите с тази снимка. Да е на монотонен фон, примерно бял, черен, сив, зелен, едноцветен, за да изпъкне това, което искате да акцентирате. Отделно, ако примерно има нещо стъклено, бляскаво, лъскащо, трябва да съобразите светлината как точно да попадне, за да може да изглежда по най-добрия начин. И горе-долу това. Всичко друго е въображение, проба грешка и каквото дойде. Общи и начални техники за снимане. Ако става въпрос за просто снимане, независимо с какво, основните неща, които бих казала, е да не режете крака-ръце за хора, да спазвате правилото на третините, разделяте си снимката на три части, като гледате, примерно, ако е за пейзаж, две към едно да ви е небе и земя, за портрет или за хора също да са приятно за окото наредени. Като, нали, това би ми отнело цяло видео да ви разкажа основни неща, които аз лично използвам и които са ми помогнали, защото реално не се смятам за експерт в която и да било област. Просто обичам това, което правя и затова ми се получава понякога. Можеш ли да препоръчаш фотоапарат за начинаещи или любители? Това е доста често срещан въпрос, който получавам. Не! Няма да ви препоръчам фотоапарат за начинаещи или любители, защото абсолютно всеки фотоапарат ще ви свърши работа, ако сте начинаещ или любител. Ако искате да от начинаещ да станете много добър в снимките, естествено, си взимате DSLR. Ако искате да си останете просто любител, си взимате компактен апарат, който да ви е удобен да го ползвате. DSLR вече в класа за начинаещите са идентични за мен. Няма значение какво вземете. Въпросът е да се научите на него и след това вие сами ще разберете какво ви трябва като апарат. Мислиш ли да правиш свои ефекти в Lightroom и да ги продаваш примерно? Аз имам свои ефекти в Lightroom. Наричат се пресети като цяло тези ефекти в Lightroom. Използвам ги много често, както може да видите, че снимките ми цветово са горе-долу идентични. Дали би ги продавала? Това зависи от вас. Ако имате интерес, пишете ми долу в коментарчетата. Дали ще ви е приятно да споделя тези мои настройки с вас.
Също ще направя едно видео как точно се използват, но това малко по-нататък. Имаш ли любими снимки, които си правила? Да, естествено имам любими снимки, които съм правила. Може би тук някъде ще включа някой от тях. Не твърдя, че са най-перфектните, просто ми носят определена емоция. Какво е нужно за перфектния кадър? Случайност или друго? Да, случайност. Това е нужно за перфектния кадър. И масово на мен ми се получават най-добрите кадри съвсем спонтанно и непланирано. И е много интересно как планираш един кадър. Знаеш точно как искаш да изглежда. И накрая си казваш, дай да пощракам още малко. И оттам излезе нещо невероятно и не знаеш как точно се е получило. Въпреки, че зависи, много зависи какъв точно кадър искате да направите. За някои кадри, които съм виждала в интернет, например на Landscape, трябва да изчакате точно определени метеорологични условия, за да ви се получи. Някои фотографии им отнема месеци, за да направят перфектния кадър и тогава наистина всичко е планирано, не техника и така нататък. О, как заваля! Адски тъпото време, между другото. Последно време супер много съм се заребила по... кисело мляко с фъстъчно масло и малко стевия, защото така иначе не мога да ям почти нищо друго. Нека си отиде и още голяма част от червилото ми. Искрено се надявам тези отговори, които споделям сега с вас, да ви помагат в нещо или поне да ви дадат нова гледна точка. Ако имате още въпроси, не забравяйте да ги пуснете долу и ще ги отговоря в някое друго видео. Продължавам нататък. Откъде черпиш вдъхновение за снимките си? Мисля, че има още мляко по... устата. Откъде черпя вдъхновение? От интернет. Това, нали, не искам да ви лъжа. Преди, по-рано, когато качвах много в Flickr, разглеждах доста групи там пълни със снимки. Сега разглеждам Instagram. Вдъхновявам се от други хора и по-скоро от емоцията, която получавам, докато гледам някакви снимки, които ми харесват. И тази емоция ме вдъхновява да направя нещо мое и... ми дава някакви изображения в главата, които искам да следвам. Кога да стана зад обектива за първи път? Може би съм била на 14. Да, около 15 годишна се занимавам доста вглъбено с фотография. И имала съм приливи и отливи, някакви такива моменти, тип... не искам повече да се занимавам с това, но всеки път... се връщах към фотографията и фотографията много често ме е спасявала от доста големи дупки и от самоунищожаващи се моменти, защото те разсейва, оглъбява те в нея и някак си ти помага да спреш да мислиш за други неща. Да, очаквах да е като всяко друго начинание, което съм започвала и те не са малко и просто след втория, третия опит или около месец ти писва. Но ето, вече повече от 10 години все още ми е интересно да снимам. Как да работя с Photoshop? Това е въпрос, който ми е идентичен как да снимам, как да се науча да правя перфектната снимка. Ами, почваш и цъкаш, и се ядосваш, и повтаряш, и потретваш. Това, което аз съм правила да се науча да работя с Photoshop в момента, да ми е като... втора природа, един вид. И че гледах супер много видеа в YouTube и повтарях това, което те правят, но по-скоро имах идея. Исках да осъществя тази идея, намирах всевъзможни начини като видеа и пробвах по този начин. И то ми отнемаше безумно много време. Седяла съм цели нощи с желанието да постигна някакъв ефект. И повтаряш, и потретваш, и започваш от начало, и се побъркваш, и се ядосваш. И накрая се усещаш, че почваш да го правиш сам и дори не се замисляш как. Просто трябва да имате огромно желание и да ви е интересно. Иначе, както и с фотографията, и с снимките, няма как да ти се получи, ако не ти идва отвътре. Как трябва да избираме светлината, когато правим снимки на открито? Еми, не ги правите по обяд, когато слънцето е най-силно. Гледате да е облачно, тогава стават най-страхотни, защото облаците ви дифузират самата светлина. Рано сутрин, късно вечер, преди да е залязло слънцето, става перфектни снимки, защото светлината тогава е най-приятна. Идеята е просто да нямате грозни сенки. Това е. Откъде можем да си купим техника на добри цени и кои апарати си струват са добри? Реално, чисто новите апаратчета, са сви на една цена почти навсякъде.
такъв е пазара. Може да намерите някаква минимална разлика. Примерно аз от Техномаркет и Технополис не бих си купувала. По-скоро от специализиран магазин за фотоапарати, като Фотопавилион, Фотосинтез. Добър апарат е много субективно понятие. Човек без никакъв опит в кой тип фотография да се насочи, в който го влече отвътре. В смисъл, ти почваш да снимаш не за да станеш фотограф, почваш да снимаш, защото не можеш да си представиш нещо да не го заснимеш. Да разчита на добрия кадър или на обработката. Винаги. Винаги разчитате на добрия кадър. Обработката може да ви спаси в някои моменти, но на първо място винаги трябва да е добрия кадър. Защото ако нямате основата, нямате върху какво да работите след това. Как според теб човек би могъл да започне да се развива професионално фотографията? Първо, скъсва се от снимане. Второ, хората започват да му харесват нещата. Трето, той се усеща, че трябва да получава някакви средства срещу своите услуги. В момента, в който станете достатъчно добър, нещата сами се стигат до там, че започвате да взимате пари за това, което правите. Кой според теб е идеалният телефон за любителски, но качествени снимки? Ако е конкретно за снимки, аз съм напълно за iPhone. Взех си iPhone, продължавам да снимам с iPhone. Моя е 6S. Според мен тази камера не може да се сравнява с други. Независимо колко хиляди мегапиксели имат в тях и колко перфектните лещи и така нататък са им изтъкнали. Реално последните почти 3 години аз снимам с iPhone и доста хора не могат да повярват, че едно 80% от снимките ми в Instagram с телефона. Така че за мен това е най-добрата камера. Ходя на едни безплатни курсове по фотография и госпожата каза, че при теб се редуват професионалното и любителското. Тук не ми е довършен въпроса, извинявам се. Ако не е целия. Да, така е, защото аз не се слагам в някакви граници и не ме кефи да снимам само професионален тип снимки. Искам да има нещо реално, нещо земно, защото професионалните снимки ги излъскваме, правим ги доста по-красиви, по-нереални. Аз обичам да показвам повече от себе си, защото всичко, което го правя за мен си. И това да се приземявам и да съм по-близко до останалите хора ме кара да се чувствам по-добре. Не обичам да също да си поставя много високи летви, т.е. ако трябва да качвам само професионални снимки, само такава фотография, не мога да си позволя да кача примерно нещо елементарно и нормално човешко, защото съм си определила, че трябва да качвам само професионално. Това лично мен ме ограничава и затова не обичам границите. Имам други профили навсякъде. Там може да видите примерно само мои професионални снимки, като в профила ми в Instagram за фотография, който не се развива особено добре, защото само професионалното не ми е на сърце. Искам да виждам в себе си в снимките. И да, не е, че не мога, просто правя това, което ми е яко. И мисля, че всеки човек трябва да го прави това. Това беше последното въпросче. Благодаря ви изключително много за въпросите. Ако имате такива, наистина задайте ги долу в коментарите. Пишете ми в Instagram или в Facebook. Ще се постарая да правя повече такива видеа, ако са ви полезни, естествено. Така че обратната връзка, фидбек, коментарите от ваша страна са ми много-много полезни на мен. И оценявам всеки един от тях и съм ви много благодарна за тях. Надявам се, сигурно за хиляден път го казвам, да ви е било интересно. И ще се видим следващия път. Целувки, чао!